И какво става, хора, избухвалка подкаст тук с вашите трима любими хоста. И може би трябва да се представим наново. Ние сме трима бивши майнкрафтера, които са се спуснали... Ай, не си играл, маняк, я да не лъжеш, маняк. Той точно оглавява сървъри. Защото нямаш Майнкрафт клипчета още в канала си, нали? Не. Шегата на страна, сатира канал, ще са някакви такива работи. В момента това правим. Да, вау. Миналия клип говорихме за Веселка. Имаше много неща, които се случваха с нея, нали, поне ние си мислихме, че се случваха с нея. Реално някой уши е хакнал акаунта, според мен е ратнал компа, защото тя е баба и предполагам, че е лесно някой да влезе в компа. Първо пращай линк в Фейсбука и вика баба направи го за тебе. Отваря в някакъв сайт и готово, компа е ратнат. И вече мога да влизат в YouTube акаунта. Нали, то не става толкова просто да, ама горе-долу си е просто. Да ратнеш някой, който да не разбира толкова. Те с хакера нали, доста жалко са постъпили, че се изтри канала. Обаче, нали, сега си има нов канал, направи пак 5000 абоната, така че да, може да спрем да говорим за Веселка, предполагам. Не е умряла жива, да, направих грешно предположение. Да, аз отдавна казах, че не е умряла всъщност. Как ти де? Мислих си, че персонажът е умрял, ама сега се оказа, че и той е жив. И той още не. Да. Пратиха някаква снимка как баба Веселка е с патерици. Което е малко странно, защото сега се движи нормално. Ма и някакво с затворени очи, все едно някакво. Да. Както и да е, днес ще си говорим за българския YouTube като цяло. Според мен има нещо от сорта на 3 ери. По-нататък ще говорим за тях. За комьюнитито, за кликбейта, всяка такива глупости, каквото са сетите като цяло, свързано с YouTube като цяло. Да. Днес ще бъде салти. Да. Както винаги. Както винаги, между другото да кажем подкаста, защото нямаше, не знам, няколко седмици подкаст. Това е... интересно да се случваше. Да. Имаше драма с Мотикера, ама не ни се занимаваш, защото аз бях вкаран в нея и... не само заради това, защото на никой от тримата не се занимаваш да го правим това. Точно пък подкаст за Мотикера след всички тия драми. Да. Но... предполагам, че ще има полза от тази драма, поне... Това е мое лично мнение, няма казвам всяко ще стане точно, но... Аз не съм замесен. Вече, нали, тече, да. Днешната тема, нали, пак казваме българския YouTube. Как да започнем, значи... YouTube community, в смисъл. Да. Как... някакси сме разделени на няколко комьюнитита. Нали, под комьюнитита, как да го кажем. И са хейтим всички взаимно. Тайно са хейтим, но някой не го правят тайно. Студената война. Направо открито си правят клипчета против други канали. Това. И не, между другото не говоря за сатира канали в момента. Говоря как хората на Вилш опиват BG лифтата и стават всякакви глупости. Като цяло, може би трябва да поговорим за това, за цяло това нещо с хората, които са против сатирата. Не, смисъл, не само към сатирата, към хората. То няма лошо да си против, брат. Няма лошо да си против, ама да тръгнеш да кажеш на някой какво да прави. Мисля, окей, може да му критикуваш контента, това е напълно позволено. Ама да заснемеш цяло клипче, как му кажеш, спирай да снимаш сатира, почвай да снимаш гейминг, някакви такива неща много ме дразнят. Това първо, че правя 10 пъти повече гледане на тебе, нищо не означава. Не означава, че трябва да спирам да правя това, което обичам. Не, че го обичам. Ма не, най-смешно е как постоянно казват, че ние не сме оригиналните, брат. Това ми е най-забавно. Да, не знам по какъв начин те са оригинални, но... Да, няма да говорим много за сатирата като цяло, за комьюнитито, но... Откъде да започне? Може би от коментарите, защото това е нещо, което държи всеки един ютубър по някакъв начин. Първо, когато заснемеш някакъв клип във Facebook и го качиш, не знам доколко вие сте заинтересовани от статистики, обаче коментарите във Facebook са около 10 пъти по-малко. В сравнение с гледанията. И повече, нали? 10-20 пъти по-малко. Докато в YouTube има най-разнообразни коментари.
много голяма част от тях са безмислени и са писани от 12 годишни кегеменцата, дето просто искат да ги забележиш и... Първи ваце. Не. Освен те, с които пишат първи, някакви хора, дето се опитват да правят градивна, в кавички, критика на каналите. Не, независимо какъв ти е канал, брат, все ще се намери един човек, дето ще ти каже, не ставаш, брат. Ма няма ти кажеш, що не ставаш, просто ще си каже, че не ставаш, да. Не ставаш, смисъл. Да. Това не е градивна критика, брат, това нищо не е. Буквално си губиш времето с този коментар. Както и да е. Напоследък много хора говорят за коментарите и малко се изчерпа темата. Аз няма говоря за това с първи и втори, ако толкова с не ви е бе пичове, въобще не го отразявайте. То се е видял, че хората няма да спрат с това. Като видиш, че някакъв къде качен преди една минута, някой ти става яко и трябва да напишеш първи и втори. Ако си на 12. Но като си по-навътре в YouTube и като повече време ползваш сайта, спираш да го правиш. Това реално, поне според мен, това го правят хора, които тук-що са влезли в сайта или просто някакви 12-13 годишни момчета, дето нямат какво друго да правят. Първи ден в интернет, брат. Като цяло, сега ще използвам нещо, което Веном каза, че реално влогарите много снимат много клипчета заедно. Докато ние гледаме се Сувим, сега ще дам пример с Пакта, защото само за това се сещам, но не са само Пакта обаче. Преди време Рос беше казал, че е помогнал някой човек от Пакта. Не, че ги е помогнал, ми предложил им да направят някакъв клип заедно. И те са му отказали, което е много странно. Не знам, понеже те са геймери, брат. Като си геймър, не знам какъв е проблема да запишеш един от 4 клипа, които ще качиш първо днеска с някой друг, който първо не е от Пакта. Случай. Като цяло Пакта си снимат само с Пакта. И се работят само с тях. Повечето. Има и такива, дето правят неща извън... Знам как го кажа, извън сървъра. Извън това комьюнити. С други хора, нали. Извън групичката да си. Да. Обаче, ако си говорим за комьюнитите, те са няколко. Едното е влогарите, които въобще не засяга, българските влогари. И пак си говорим за български комьюнитите. Влогарите, това мисля, че аз нямам кой да кажа по темата, ще кажа, че има много гейове. Не, наистина, брат, повечето влогъри в България мязат на гейове и се държат много женствено. Аз знам само един. Много женствено, брат. За да повече... Защото да ги харесват момиченцата. Брат, да. И все пак е малко странно да гледаш как някакво момче се гава като за световно. Не, че аз не се гавя, ама измерението на лигавнята е много по-различно, така го кажа. И това е верно. Да. Да, оставяме ги българите на страна. Сега, нашите комьюнити, които в момента ни засягат, са това на сатирата, които... Коментари. Да, коментари жанра като цяло. Има някои хора, които са се избрали да се отдегат от комьюнитито като цяло и да си правят всичко сами, което е окей. Мисъл, няма проблем. Ама... Когато ни нападнат, когато нападнат цялото комьюнити и говорят за всички под един общ знаменател и първо ние не поддържаме връзка с другите, не се знаем много добре, може да почнем да правим някакви глупости, да се обърнем един срещу друг. Поне според мен това може да стане за бъдеще. Това не е много яко, че комьюнитито ни е разединено толкова, ама... Да. Ма не бе, брат, никой не се пробва да общува с нас. Сега виж, ние с тебе как си общуваме, ние и с Хайдера така си общувахме. Да бе. Защото сте един жанр със. Да, ама... Да бе, точно това е, че си имаме... Никой не си общува с нас, брат. Смисъл, може да си общуваме с тях, не ни пречи да го правим това, ама никой не ни е потърсил, човек. Да бе, аз за това говоря. Много малко са хората. Да. Които реално искат да общуват, реално да си изградим някакво комьюнити, както нали, те
другите го наричат общество нашето. То, не знам дали точно. Има такова нещо, обаче Не е много... не сме единни, така да кажа. Та, продължаваме с това. Гейминг комьюнитито в България, което е... И то въобще не е единно, брат. Пак. То се дели По-рано на говорих за пакта. То реално пакта си е едно отделно общество. Да, на пакта пък- не им пука за другите. Не знам, поне за Ма другите вижте са. геймери не им пука. Значи, когато пакта се създаде, преди 3 години, фигуп си говоря, брат, преди година и половина, колкото е минало там. Аз бях някакъв много изненадан, аз тогава играех Майнкрафт. Да, аз... Да, тайната И една беше. година след това съм играл Майнкрафт. Както е. Когато сервер се създаде, ми направи на мен лично впечатление, че са обединили 10, може би най-популярни ютубъри, които си имат на Майнкрафт. Без босайде. Това се го спомням, без босайде. И той всъщност пресека на един стрим, защо не е поканил босайде. Тръгнахме да обиждали какво било. Имаме някаква драма между тях, доколкото знам. Преди време. Ето, нали, ставаше въпрос да играш. Ако нямаш такова нещо, и босайде ще да е вътре. 100%. Сигурно. И говоря за това, че пакта, когато се създаде, поне според мен, целта на сървъра беше да изместят всички други български ютубъри и те да застанат на върха, което горе-долу се случи, да. И като цяло си разменят абонати. Да. Тези 10 най-известни да си разменят абонати, пък ние пишки да ядем, брат, те с по-малкото абонати. Ето, нали, Краш имаше тогава над 10 000. Ама, не знам, Краш, качи не то не влиза са- въобще не влиза в това, общността. И той не снима на Майнкрафт. Или не знам, Те, нали, и да снима беше не снима станал чак въпрос. толкова. Не знам. Те, нали, беше станал въпрос, че него не са го приели в пакта, като я пращал. Само може би си имат някакви причини, човек. Да. Смисъл не трябва да приемат всеки, ама аз казвам за това Да. с 10 най-известни Майнкрафтера тогава, който беше. На мен лично тогава ми направи много голямо впечатление, не знам. И поне според мен, нали, идеята беше такава, размене на абонати, на гледаемост, на трафик, код са сетите като цяло. Не знам дали е било с парична цел. Това В е... началото сигурно не, ама сега вече се знае. че- Да. Сега. И много ме дразни как някой от пакта, много говорим за пакта, може да има отделен клип за тях, отделен подкаст. Може да направите пакта каунтър. Да. Да. Пичовете там, качи, не знам, въобще забравих за какво ще да говоря, защото яската му прекъсна. Браво, Яска. Чудесно. Мерси, Без да мерси. искам. Чакай. Говореше аз за съм рекал, пактата. В смисъл, какво беше, докъде стигнахме там нещо. Да, с обществата. Значи, за българските геймери, другото общество, дето влизат всякакви деца, сетите пикпук, Те за сега, да. чай да ти кажа само нещо. Те за сега се делят на два вида. Там, нали, къде е old school тия геймерите, където са почнали сигурно още. Да, за това ще говорим по-късно. Окей. Те са Venom там, всички там, деца сетите, всичко останало без Да, пакта. вече са дели са на два вида, нови и такива стари. Да. Много интересно също е, че от пакта всички са нови ютубъри. Те просто влязоха в YouTube и почнаха да качват по 5 клипа на ден. 4 от мен да мине. И да се развиват много бързо. Обаче някои от тях въобще не заслужават и 10 абоната. Няма да назовавам. Айде са, 10 абоната може да си Добре, ги айде, вземат. не заслужават абонати, които в момента имат. Повечето от тях, повечето. Обаче това пакта може би е третата фаза на YouTube. Първата беше това BG Creature. Всъщност... Чакай, как му беше мето, брат? Ще го бъркам. BGC, да, BG, какво беше? Крюли, не, Крич. Не знам, бе, човек. BG Creature нещо. Да, ясно го знам. Както и да е. Тогава реално ние не сме били в сайта. И доколкото аз знам, нали, тогава са били Наро е бил на върха с Боби, с Парко. Имало нещо такова, имало някакви дет в момента не снимат, обаче тогава са били доста известни за времето си. И втората фаза идва, в която Venom беше
на върха в YouTube, а втори беше Знака, който в момента... Това е първи сигурно. В момента да, ама ще го задминат много скоро. Може да. Аз не ги знам. На времето Знака беше втори, после стана първи. То още нали си има. Ще видим, ще. Знака е от много давна, иначе. Той имаше 2 канала. Не. Да, В той смисъл стария и се премести, да. Реално той е първият човек, дето почнах да следя в YouTube. Вие от кога сте в YouTube, бе? В смисъл от кога следите другите? Като цяло сериозно съм сигурно от 4 години, иначе не съм да, аз 2012. Имаше един пичага, дневните 3 дет правеше. Ако някой го знае. Обаче това беше в Viewbox. Не, ма съм го чул. Не го знам. Дневните 3 на един Георги Стоянов. Дед правеше нещо като Фред, един английски ютубър. Пак не мога да сета, брат. Да, на мен нищо не ми говори. Правеше някакви... Мисля, чул съм го, ама... Както и да е. Трябва да провериш дневните 3. Втората ера, доколкото си спомням, никой не гледаше да прави качествен контент, обаче пък от друга страна не качваха и по 5 клипа на ден. Ама това им се отплащаше доста добре, между другото смисъл. В смисъл, какво? Нали Веномът точно тогава почна му такова канала. Той му писна и спря по едно време. Да, това си го спомням, дето последните му думи бяха да гъда чао. И после направи един епизод за Коледа и след това не качваше 8 месеца пак. Не мога да спомня. Мани, аз тогава не съм сигурно, сигурно не съм го наблюдал толкова. Както и да е. Сега. И в момента сме на трета ера и започва, поне според мен, четвърта ера, където след канагата сме на... Не на върха, ама си правим стабилни гледани. Бавно отиваме на там, горе-долу. Смисъл... Повечето хора почнаха да ни забелязват между другото. Да, заради Ghost Front и оттам нататък. Преди това бе, човек. Преди да... преди това. Всъщност. Но той сега заради Ghost Front, той направи почти... Не почти, той направи 25k. Те всичките се свързват с него днес, аз нали. Какво? Мани. Не бе, как те... Не бе, смисъл... Айде, кажи. Сега, говорихме за ерите, за... между другото, има едно интересно нещо в това, в обществото, че реално ако почнем да се колабваме, както някой го беше нарекал, не знам. Поне според мен, нищо няма да стане, не знам. Ако за нашето общество говоря. Защото ако някой абонат първо на мене и абонати на по-големи от мен сатира канали, на по-малки, има много хора да седят само сатира, примерно, и главна сатира. И лично ние ако почнем да се колабваме, нищо няма да стане. Ако почнем с геймери пък, още повече, защото те си имат други хора да гледат съвсем различни хора. Да. Тъй, че колабването въобще не е опция, поне според мен. Ако един е много голям ютубър и другия е много по-малък, да, така става. Обаче ако са... Не знам, тук цяло не е чак толкова ефективно, поне според мен. Мисля, не печелиш кой знае колко абонати от това, да снимаш клип с друг човек. Не, смисъл, ако имаш повече абонати... Ако без това си правиш доста абонати... Ако без това си правиш доста абонати, колабването няма ти помогне кой знае колко. Но и вече зависи кой ще направиш клип, ама... Ама пак е по-добре да имаш някой, с който да говориш, колкото от хората. Ама това... Нещастник да е сам си такова, не ще е никой да му... Са някакви такива, къде гледа да странят от всички, бе, човек, някакво... Не знам, всеки си прави от... Да, бе, си иска, да. Между другото, много е тъпо, че някакви хора почват да четат конско на ютубъри, кой на какво да снима. Това е много е тъпо. Пичове, ако вие някога да се го прави, наистина. Просто не повтаряйте тази грешка, защото не може пича да отделя часове на ден, примерно, и на седмица, зависи колко често качва клип, да прави примерно нещо, което той харесва. Да качи клипа и да получава коментари от сорта на не брат, аз не исках това, аз исках онова
Нали, на мен нищо не ми се случва много често, ама... Първо мен ме питаш, що си изразявам мнението, аз що да не си изразявам мнението, брат. Мисля, ако ми приеш, това е моя канал, аз съм свободен да правя каквото си искам. Точно теб мога да накарам да не си изразяваш мнението в моя канал, сещаш се? Не си ти този, който определя нещата тук. Нали? Кога направи клип тогава? Мисля, ако на вас не ви харесва някакъв канал, имате две опции. Или напълно го зарязвате, ако не ви се занимава с него. Или ако просто ви мързи, както и да. Втората ви опция обаче е да му напишете някаква градивна критика и тогава да биете на subscribe и въобще да му забравите канала. Нали, трета вече е хейта. С хейт нищо не се постига като цяло, но... Ма не, принцип, хората, които Тъй, че по-добре ако... коментари, човек, чакай само ще прекъсна, хората, където пишат такива коментари, могат да кажат какво, сигурно бъркаме в клипа или нещо, или какво си, за да получим ние този фидбак и да знаем какво да поправим следващия път, а не да правим същите грешки. Защото, нали, това е. Целта на това е да привлечеш повече аудитория. Ма не, то смисъл те трябва да си кажат, че не им харесва клипа и да им обърнеш внимание. Брат, ти си, гледай си какво ти искаш, просто не казвай на нас на какво да снимаме. Шеф си. И много е тъпо да казваш на човек, че не може да се изразява мнението, защото е първо какъв си. Не можеш да се изразяваш мнението, защото си само на 15, брат. Какво май беше съм на 15, ето? Сигурно, че годините означават нещо зад компа, като цяло. Мисля, ако не си някакво токсик лапенци, годините нищо не означават. И начинът по който се държиш, то по-скоро ако си токсик. Не, то от коментара се разбира на колко. Като цяло, да. Хайдра, между другото, си изтри канала поради подобни причини. Дето сега почнахме да изброяваме за коментарите. Аз пък причини. Избягаме думата. Да, както и да е. Хайдра си изтри наскоро канала и сега направи нов и почна от начало, което не знам дали беше най-правилното решение. Аз определено не бих направил така, но все пак си е негово решението и той си прави който си иска тече. И доколкото аз разбрах, доколкото той ме е казал, повече няма се занимава с сатира, което окей, в смисъл... Мнението си е мнение. Наистина е тъпо, ако нещо не ти се прави да продължаваш да го правиш. И затова е по-хубаво, че се отказва, ако наистина не му харесва да го прави. И не му харесва фидбака, който получава. На мен горе-долу ми хареса, не знам, допада ми. Част от фидбака. Има друга голяма част, където просто пишат самоубий се, хвърли се от мост, спри да правиш такива клипчета, върни се към Майнкрафт, нали? Да, спри да тормозиш децата, какво си Да. При мен не е до деца, но все пак. Да. Не бе, те мисля, че критикуваш човека, докато всъщност той критикуваше контента, което не знам как хората не успяха да го разберат. Не, ако правиш клип за деца, според мен е по-окей да се базикаш с тях, отколкото да им критикуваш контента. Защото реално едно дете не може да приеме градивна критика, не може да се поправи. Поне според мен зависи. Ама ако е за 11-12 годишен, който въобще не снима в YouTube, няма смисъл да го критикуваш за контента, защото той повече контент сигурно няма да прави. И ако прави, ще започне когато се осъзнава, когато може да снима качествени клипове. И прямо критиката ти към него нищо няма да промени. Иначе да, може да се бавиш с него. Не с външния му вид. Обаче с... него. Абе, аз тук и се. Давай. Между другото, подкаста върви много добре. Събра... Колко абоната? 1400. Да. Много добре, има... Доста голям съпорт виждаме от вас. Има хора, които не са окей с това да говорим за еси кой си, да назоваваме хора по никове, по имена, както и да е. Между другото, за това с Ghost Front, на Вейдъра му бях казал, че имаше един, който му следи Ghost Front и това е единствения сатира канал, който следи, му показах добрито и той вика...
Много забързо. Да, и той вика, ами той го копира, аз му викам, той е почнал при него и той вика, се тая, брат. Ама не, когато си Затова ти говорех, Да, окей. Когато си най-гледания канал или най-абонираният канал, който прави някакъв контент, както Leafy е, ма скоро няма да бъде. Той вече цяло. Той в момента не е най-гледания, ма е канал с най-много абонати. И когато си най-популярният, независимо кога си почнал, независимо дали си бил пръв, втори, трети, или си почнал при 2-3 месеца, просто хората си мислят, че ти си човека, който е измислил контента. Защото ти си го развил до голяма степен. Нали? Зависи. Първо в случая на Leafy той го е развил. В България не мисля, че някой е развил сатирата. В смисъл, сатирата, даже мога да кажа, че горе-долу аз съм се развил. Това, този Белив, аз и там нататък, които почнахме, Хайдера също. Оттам дето си бяхме най-големите сатира канали за това време. Може би ние сме развигани. Не знам. Обаче няма нещо като той почна преди... Нали, той е почнал пръв, всички копират от него. Ако не е пряко копиране, да, и даже ако ти не си измислил контента, не виждам как другите копират от тебе. Не, това е... не контента ми, жанра. Аз пък глупости говоря, брат. Както е. Като цяло, наистина това с Leafy може да спре, защото като някой каже, никога няма си гледан колко от Leafy и да имаш абонати колко него нещо от сорта. Той като нормален след 1-2 години може да се стигне, брат. В смисъл, защото Leafy в момента канал му замира с... Аз мисля, че до края грандиозна скорост. на следващата година може би ще го мина. Забравихме за музикалния жанр в България и планета скоро ще удари 1 милион човек. Колко има? 700 хиляди до края на към средата на 2017 ще направя 1 милион. Манак. Да, 1 милион чалгарчета ще се самонирах за Пайн или планета. Бате, не мога повярвам това, какъв кенсър смисъл. Така, имаме 33 минути май. Сега. Чува се, имаше още някаква тема, която исках да го фана. Кликбейт. Кликбейта, давай, как го забрахме. Айде за кликбейта малко си поговорим. И кликбейта също имаше няколко фази. Ама аз не правя кликбейт. Аз само тагва всички в това е. Да, смисъл от твоя тип кликбейт е ползването на имената. Да. И да ги тагнеш после. Да. И да казвам защо са го направили, като всъщност не знам. Да, това е главната причина, между другото. Това не е кликбейт. След като се служат тя с севане левани. Иначе като цяло, не мисля, че вече кликбейт е чак пък толкова активен, колкото беше, аз затова спрях да го правя. Не зависи какво разбирате под кликбейт, ако разбирате заглавия с главни букви. Заглавията... То масово това са подразбирал. Аз никога не съм го мислил за кликбейт, смисъл. Браво, ти. Кой е заглавните букви? Да. За мен е кликбейт, не знам. Кликбейт е, брат, смисъл аз... И после излезе с главни букви, ама... Кликбейт си. Кликбейт е като искаш да привлечеш вниманието, както Вената го беше обяснил, което според мен до някъде беше грешно обяснение. Като искаш да привлечеш вниманието на зрителя по някакъв начин с по-интересен тъмнейл, отколкото ще е самия клип или нещо такова. И в тъмнейла да има неверни неща, също е заглавието. Но ако говорим за такъв кликбейт, почти никой не го прави, ако той това разбира под кликбейт. Защото като се сложиш нещо за заглавието, би трябвало да го има и в клипа. И много ме дразни факт, дето почна да се прави кой бил жаден за гледане. Защото всеки е жаден за гледане и това просто трябва да го разберете. Това е YouTube, бе, брат. Чакай са. Това е YouTube. И това да ще използваш името на някой и просто ще напишеш заглавието с главни букви. Позволено ти, това е твой канал, ти ако искаш може... Стига клипа да съответства на заглавието. Може да тагнеш и папата, брат, и който си искаш. Въпреки че папата няма го гледат много, ама...
Ти ми даде идея, брат. Папата беше разкри. Следващото видео идва. Между другото може да се поговорим малко за президентските избори. За кой сте, момчета? Цецка и генерал Радев. Не знам. Виж, от една страна имаш травестит, от другата имаш военен бат, смисъл. Да. Значи аз съм твърдо за Радев. Не че означава нещо това, за кое съм аз. Имаше това. Викаха, не гласувам за Радев, гласувам против Цецка. Да. Това е защото не искат ГЕРБ да са на власт. Не искат... Да. Като цяло всички и държавна глава и президента да са от ГЕРБ. Затова реално и Радев ще стане президент. Но не само заради това, той като цяло пича се знае 3 езика, завършил е в... Сега ще ви излъжа, мама в Германия и в Америка, какво беше. Докато Цецка си е завършила някаква... гимназийка, нормална. После е в свободен университет. Нищо особено, брат. Докато Радев цял живот се е напъвал. Да знае езици, да не говорим, че е генерал. Колко постижения има. А Цецка никаква не е, буквално. Тя е някаква от ГЕРБ там. Дето... Но я да не казвам дума, ама... Сега да му се опре по някакъв начин да докаже, че е по-добра в някоя област. Ама не се получава. Той много яко е затафа. Имаше... мисля, че вторник... Не, ще ви излъжа. Вторник или сряда. От БНТ, на яката телевизия. Имаше някакво интервю. Каквото се води там с Цецка и с Радев. Дето през цялото време се оспорваха. Главно Цецка оспорваше Радев и отговаряха на някакви въпроси. Дето народа иска да чуе отговор на тях. И той нон-стоп е затафаш, просто не знам, тя сигурно яко се е саднала. И накрая на това интервюто, тази Цецка вика, че на Радев ще му се наложи да се остане в същото състояние, един вид няма да стане президент. Уау. Там е затафя, брат, направо. Това се получил като дебатите с Хилари и Тръмп, брат, къде Тръмп буквално... Да, то беше нещо точно на дебат, ама не точно. Ти имаш нещо да кажеш? И аз ще дадеш ли мнение? Брат, той аз има още време докато влезе в политиката. Сям още време докато влезе в пубертета. Да, и това е верно. Да. Не, брат, като цяло не ми се говори много за политика тук, ваш. Ето, ние не разбираме кой знае колко. Да, смисъл не е нещо да имаме някакви хора, в смисъл ние не сме хората, дето много ще кажат нещо за политиката. Да, само Радев и това е. Ама пък ако говорим само за кликбейта, това ще са две изречения и това е, няма какво да е под тема само. Най-добрият кликбейт. Всъщност с кликбейта не кликбейта, брат. Ние говорихме 3 минути за него, брат. Да, може неща да кажем. Да, ама. Като цяло, това да сложиш кликбейт заглавие и да сложиш нормално заглавие. Като цяло има много голяма разлика, ако си геймър. Да, при геймърите. Там разликата е голяма. При нас също има разлика, ама не е чак толкова голяма. Ако си геймър и сложиш примерно някаква заглавие от сорта на заседнах в тоалетната и си тъмнела ти снимка, твоя снимка, как си се заседнал в собствената си тоалетна, например си се снимал и някакво хората пускат и поиграят с някаква игра и директно ти бие дислайка. Тогава ще има разлика в гледането, реално. Отколко да напишеш някаква игра с тоалетната, епизод 1, заседнахме в тоалетната. Примерно. И да мек се едно ще спойл нещо. Там е голяма разликата. А пък при нас ние правим по-така различни клипове. Заглавия да се зачудиш. И като знаеш, че тъмнела няма да отигра, при нас се досещаш, че
екипа няма да... Самия екип няма да се върти около някаква игра. Повечето пъти. Не е като след 2 Доколкото години, когато като видиш някакъв геймър, да е написан, нали, пак казвам, заглавие от сорта на заседнах теоретната, се сещаш, че ще се говори за игра. То просто е повече очевидно, нали. Така сещам за кой говориш, ама... За кой? Не ми кажа. Ние всичките май. Аз между другото в момента за никой не си мисля. Не знам. Не, има и такива бат смисъл. Ама за ония садблок е. Същия. Вече си го казвам, какво го крима, бе. Не, аз между другото не говорих за него. Това садблока беше много голяма простотия, не знам. О, това накараш беше... хората да се изключат садблока. Някой почват екипа, от началото кажеш. Ами, ако обичате да гледате своя любим ютубър, изключете си адблока. И след което го повтаряш 10 пъти, колко да накараш хората наистина да си го изключат. Знаеш на мен това за какво ми напомня? Там къде, нали, сещаш Fine Bros, къде искаха да трейдмаркнат Traction, на смисъл те само си трейдмаркнаха. Да, ама смисъл, почнаха да им падат абонатите. А при Вената... Да, човек, това беше... Нямаше такъв баклаш. При Вената нямаше такъв баклаш, защото хората, като някой го приеха на шега и други си го направиха. Защото всички сме нови в YouTube един вид и пък българското комьюнити е по-малко и още не сме видяли много неща. Докато прямо в Western комьюнитито, там всичко се знаят вече. Няма човек, който да дойде тук да почне да снима клипа в YouTube и да прилага някакви схеми. Да лъжи хората. Първо веднага ще го разкрият. Докато тук спокойно можеш да си го направиш. Първо да скамваш всеки твой зрител. И после да кажеш, ако сте приели някаква покана в Steam Trading от някакъв деца пише като мене. Не съм аз. Му пушите 5 азимови и 5 ножа. Не, реално си има такива случаи, дето наистина не е той човек, ама... Ай сега да не казвам за кой говоря. Не беше направил такова нещо, защото... Както да Не, после май си каза. Да, то го изгониха и от Афа Кативи след това. Кой бе, ти за кой говориш? За Пикпак говоря. Но не, на Пикпак беше подобна ситуацията, ама... Ти за кой говориш? Не знам, значи Афа Кативи не съществува от една година, брат. Май. И аз се бъркам. Не, от 2014 е май. Натам тръгне на Нотекс канала. 2015. Не е ли от 2014, натам тръгне от Notix канала? 2016. Даже може... Да, 2016 беше. Сигурен съм. Може би около май. На някъде там. Джиплей или Алфа KTV? Че аз не знам за какво говориш. Нали говорихме още за Алфа KTV, бе. За Пипо говоря аз. Кога си камна. Да. Иначе Джиплей... Обманете, дайте това да го прескачаме. Да. Не сме толкова запознати, че да говорим по темата. XD. Иначе, просто това трябва да го приемете, хора. Това е една фаза, през която ще мине сега и YouTube. След няколко години няма да е чак толкова модерно и няма да се прави чак толкова много гледания, като напишеш заглавието с главни букви. Първо направим впечатление, че PewDiePie почна да ги пише с малки букви. Въпреки, че неговия канал замира. И Pyrosinical всъщност почна. Да. Почна сигурно преди 2 месеца вече. Ама PewDiePie го пише напълно с малки букви. В смисъл... Не знам, аз съм ги гледал. Който пък е малко тъпо, поне първата буква да не ти е главна. Ама кой знае, може и да привлича внимание. Може това да е новия вид clickbait, вместо само главни, само малко. Се прави на edgy, липса на грамър. What? Брат, тък му ударих 14к. Честитарка. Хвърих си... хвърих си. Аз па направих 1683 абоната. Включих си това, събкаунта. Адблок. Да, адблок е. Включих си събкаунта и секундата, в която го включихме, се дигна с един абонат. И бам, 14к. Честито. Между другото мислихме да имаме гост за подкаста, ама той не дойде. Не се появи. И после имахме друг и той не дойде. Обаче силно за друга епизод, че имаме... Ние като цяло заради това се забавихме до някаква степен. Не, защото нямахме тема. И темите, да. Ама и гости трябваше, нали, обещахме някакъв гост. Не сме обещали. Всъщност аз спомням, че как... Аз спомням, че как нищо не обещаваме. Не знам, аз спомня, че споменахме това, че има гост. Да. Между другото, много интересно нещо забелязах в това.
Какво? Това, чакай. Бе, забравих думата на български, брат. Analytics, статистиките на това. Статистика си. Да, бе. Да, бе, това е статистика на български статистика. Не, бе, да, аз статистиките. Не, на яската му вика. Той вика статистика на български. Както да е, добре. Статистиките на това. Подкаста, първия ден, след като качихме клипа, средното време, което хората са ни гледали, беше 16 минути, което направо това се е страхотно, брат. На втория, третия ден, малко по-късно, стана 5 минути или 4, какво беше? Което означава, че отначало, като качиш някакъв клип, хората го гледат много повече, отколкото като е качен от преди една година. В случай няколко дена. Мисля, ако сега видиш някакъв клип от преди една година, 100% ще си пуснеш 2-3 минутки от него и след това ще го спреш. Зависи какъв е, Поне според мен има нещо такова. Ако да речем е излезнала GTA 6, брати, ти пишеш още GTA 5 геймплей. Не. Да, защото пък толкова излезе GTA 6, няма да научим всички. Нали, Rockstar няма да го кажем и ще качат видео в YouTube. Е така. Лиспи Джими ще го потвърди, да. Да, аз се сетих за... За кой друг да се сетиш, брат, кажи ми. И за още един имаше, който кликбейтваше така, с GTA 6. Да. Окей, май 47 минути са минали от как сме почнали. Сигурно. Имахме две подтеми този път, нали? 42 са минали, 42. Не, този път имахме две подтеми, викам. И кои бяха? Кои бяха, че аз не усета. Кликбейта и това. Не, кликбейта си беше към основната тема. Да. Ето обществото. Ние не говорихме толкова само за обществото, колкото за самия YouTube и какво става в него. Ама според мен това с кликбейта ще... Това е някаква мода в момента, кликбейтваш, което ще отмине. Не знам лично моят мнение. То всъщност не ми си е факт. Привличаш хора с кликбейта. Отначало всички като го почнахме, но сега, че всеки като го прави не е точно така. Да, горе-долу вече хората търсят за някакви по-нормални заглавия като цяло. В смисъл, навсекъде мога видиш, че има кликбейт. Ти прави впечатление. Геймерите, когато говориха за сатира каналите, много обичаха да се извиняват с това, нали, защото сме имали повече гледания от тях. Ами, те кликбейтват заглавието, слагат някакво интересно заглавие, някакъв интересен тъмнейл и те сега го правят също, бе. Що нямат гледания? Смисъл, щом аз съм си го направил това, значи горе-долу успявам да си докарам гледанията от това нещо, така че какво да спра да си правя гледанията ли от тия работи? Малко е тъпо да ми... Не, те просто се извиняват, защото имат по-малко гледания, по принцип. Аз разбрах, че искат да спреме ние с заглави и тъмнели, чакай са. Не, като цяло, в смисъл геймерите, не знам човек. Въобще не трябва, първо ние не трябва да се заяждаме с геймерите, може по някакъв начин да общуваме с тях. Да, бе, аз заедно, ама просто не трябва да сме съперници, брат. Поне според мен. Аз не виждам, защото трябва да се правим гадно. Толкова ме зад гърба, бе, човек. В смисъл, не знам откъде стана това тренд, някакво е така, почнаха да ни споменат някъде и... Не, мен ми е малко тъпо, човек, някой ден не ме познае, така ми говори за моя жанр, бата, какво си, що си, че е жалко, някакво е такова. Извинявай сега, познаваме ли се? В смисъл, някакво говорят за нас, почва да кажат как ние ползваме всичките тези работи, колко жалки сме ние и така някои се влияят от това мнение и ни такова от каналите. Да. Това беше само като Веном беше направил клипа за сатирата по цяло, за BG лифтата, драмите. Не говоря. Дойдоха ми някакви човека в канала, да извикаха, до сега ти бях фен, обаче след като чух всички тези работи за теб, твоите приятелчета, ще трябва да ти кажа чао, на някакви такива коментари. Това е малко такова, брат, смисъл филмарско. Да. Все едно да ми съсипе някой бизнеса, брат. Така, например, ако продаваш нещо, да ти кажа, това много гадно, такова ваци не си купувай от него. Да. Въпреки, че Айдъмс беше написал, че след като направи контент копа, имаше хора, които казват, нали,
Да, той я и да направи мразят. се щастлив. Ако харесваш някой и почнеш да го мразиш заради друг, брат, това е някакси... Много тъпо, много тъпо. Той Пинвито беше направил такъв клип и ми беше коментирал, защото нали аз бех адресирал тия работи, че хората се влияват от чуждото мнение. И той вика, кой се влияе от чуждото мнение, трябва да е някакъв много голям тъпанар в смисъл. Такива са голяма част от зрителите. Айде сега, това малко такова, малко Не, така. Да, има някакви такива, дето много се влияят от всяка втора дума, човек, но... И хората са заблудени, наивни са. Вярват на всяка дума. Ако твой ютубър каже, че Дядо Коледа ще съществува, за теб вече Дядо Коледа наистина съществува. Да, някакъв мразил си го, защото не ти карал подарък. Утре ще обявя това за Холокоста, да видим какво ще стане. Кой, че не съществува ли? Да, някакви такива възици, човек. Да видим колко хора дори... Не съществува, ама е стигнало до учебника по история. Да, смисъл, защото аз го знам. Принцип. Това звучеше малко такова, някакво все едно са фукам, баци. Щом аз го знам, значи така. Добре, ама май ще... изкарваш се ретард. Май ще трябва да спираме подкаста, ще остана много дълъг. Предполагаме, че през седмица ще правим. Малко се събираме, ако имаме някаква вакансия, задължително ще има подкаст. То трябва и теми, ваци, като цялото. Да. Нещо ще кажем ли, ако са изгледали клипа да напишете ли? Напишете, че... Май трябва да го правим по средата, между другото. И аз тъпо много... Не, шегувам се. Напишете, че... Дядо Коледа съществува, защото... Някой тук може да ви е любимия ютубър и... Да. Просто напишете, че Дядо Коледа съществува. Това е. Окей? Чао. Чао.